тук съм с най-желаното, най-исканото от вас видео, а именно грим колекция. На мен лично тези тип видеа не ми харесват кой знае колко, защото стават прекалено дълги. И моето със сигурност няма да бъде изключение, но се надявам да останете с мен до края. И нека да започваме. Ще ви покажа моята любима тоалетка, на която аз се гримирвам. Тя има 7 чекмедженца. Ето така ще ви го изкарам. Но за съжаление те са малки и не могат да поберат в себе си кой знае колко продукти. И затова точно тук до него си имам едно отделно шкафче. Ето така изглежда. И да отворим. Това шкафче е взето от един фризьорски салон, от едни наши приятели. Както виждате, тук си има такова специално приложение, в което фризьорите си държат разни, сигурно гребенчета и така нататък. Аз също си държа някои работи, но по-нататък ще го прегледаме по-обстойно. То има 1, 2, 3, 4, 5, 6 рафчета, на които долу-горе съм успяла да побера някой от козметиката си. И сега ще прегледаме по-отделно с вас всяко едно рафче. И така започвам с най-горното рафче, на което не знам дали ще ви е интересно, но аз тук съм наредила своите парфюми. На тема парфюми не мога да ви говоря кой знае колко, не съм специалист. Купувам ароматите, които ми допадат. Ще ви покажа някои от тях, не всички. Този е на Dolce & Gabbana. Ето тези тук отпред Miss Dior. Повечето са почти изхабени. Флора на Gucci е с много нежен, пролетен бих казала аромат. Този е един мой любим Poison на Dior. Тук отзад има едно малко съкровище на Guerlain. Много сладка опаковка, а ароматът е много дълготраен. Този също е много нежен, бих казала, летен аромат Givenchy. Отново Dior. Тук имам отново Givenchy, който е доста тежък аромат и се го слагам много рядко. Това е любимецът ми, Eliane. Вече съм говорила за него в своя видео. Абсолютно любим парфюм за всички времена. Но да побързаме с козметиката на второто рафче. И вече сме едно рафче по-надолу, където от лявата страна се държа фондютените, а от дясната червилата. Ще започна с фондютените. Между фондютените имам и няколко спрея. Този на Kiko и на Avon също отзад. Тук имам една пробичка на Астор, която не знам защо все още държа. Много ниско качество фондютен. Доста мокро стои на лицето, а и цветът е доста червеникъв. Тук имам едно бронзиращо олио, което обичам да смесвам с някои от фондютените си. Тук имам фондютен под формата на стик, който е на марката Agnes B. Много качествен фондютен с Velvet Finish. Estee Lauder. Тук са ми и любимите метеорити на Guerlain, които озаряват лицето ми. Един много любим мой фондютен на Sisley. Много качествен продукт. Парите се заслужават. Makeup Forever. MAC. Вече сте го виждали във видеята ми. Един друг мой любимец. Giorgio Armani Luminous Silk Foundation. Много добър фондютен. Ако ме питате пък кой ползвам най-често, ако трябва да бъда откровенна, е ето този на Bourjois Healthy Mix. Той стои толкова естествено на кожата ми, просто нямам думи. Съчетавам го с ето този
консилър на Манхатън, но след малко ще слезем по-надолу към тях. Няма да ви ги показвам отново всичките. Може би сте забелязали, че имам разнообразие от цветове на фондютени. Това е така, защото аз не гримирам само себе си. И сега да преминем към червилата. Държа си ги в ето този органайзер. Ето така, сега ще ви го покажа. Само да не съборя нещо. Сравнително малък е, но побира доста червила. Този балсам за устни на Кико, вече сте го виждали. Той ми е абсолютно любим. Го държа отвън, защото го използвам постоянно. Отзад съм се постарала да наредя повечето липглосове, а отпред стик червилата си. Отново няма да ви ги показвам всичките. Ще се постарая видеото да не стане твърде дълго. Тук ще ви покажа едно мое любимо червило на Estee Lauder с много хубав винен цвят. Мак. Много сладко матиращо червило, Please Me. Един любимец отново на Armani. Много хидратираща формула. Цветът е нюд, ежедневен. Доста често го ползвам. Tom Ford. Това може би е едно от най-скъпите ми червила. Отново в ежедневен нюд цвят. YSL бляскав цвят с много лека покривност. Стои по-скоро като глос на устните. Отново MAC. Тук имам едно миньонче на Urban Decay, Chanel, Clinique. Отново нюд червило. Този глос е един от любимите ми на Bourjois, Velvet Finish. Между другото, от стик червилата и от всичките ми червила изобщо, тук имам едно червило на марката Анаяке, което е най-хидратиращото червило на света. Виждате колко често го използвам. Страхотна формула. Дори някой път го използвам вместо балсам за устни, тъй като то също така няма голяма покривност. Тук имам две течни червила на Dose of Colors, които много ми харесват и цветовете им, и финиша им. Горещо препоръчвам червилата на NYX, които са с страхотно качество за цената си. Тарт, Кайли съм ви показвала вече. Анастасия Беверли Хилс, цветът е Вамп, много го обичам. И така нататък да преминаваме надолу към третото поделение. И както виждате, на третото рафче общо взето е пълна бъркотия. Има всякакви продукти, като захванем тук в това органайзерче, което е много сладко. Ето сега ще ви го покажа. Има си и такова малко чекмедженце. В първите две поделения имам консилъри, тук имам бази за лице, спирали, очни линии, моливи за очи и устни. Ще започна с ето това контейнерче от Beauty Blender, в което се държа някои продукти за вежди, като захванем от четката, която използвам най-често за тях. Браулайн на Zoeva 322 е номерът. Тук имам Eyebrow Pencil на Max Factor. Gimme Brow на Benefit, абсолютният ми фаворит. Сега го имам в Travel Size, но обязателно ще си го купя и в пълен размер. Просто веждите ми не мърдат цял ден наистина. Тук имам още един продукт на Benefit, High Brow, който между другото го използвам и за под очите. Make Me Brow на Essence. Добър продукт отново. Разбира се, Brow Wiz.
на Анастасия Беверли Хилс и така нататък. Още един продукт на Анастасия Беверли Хилс, без който не мога. Това е... капачето падна. Това е помадата им. Виждате, доста често я използвам. Продължаваме с консилерите. Ще започна с този на Клиник. Ето така, с четчица е самият консилър. От тук се завърта и изпуска продукт. Доста течен консилър, бих казала, на водна основа. Доста е лек, подходящ е за ежедневието. Тук имам един консилър под формата на стик, който е на YSL. MAC Pro Longwear, разбира се, който си го нанасям за по-специални случаи или когато искам да изглеждам перфектно. Това тук е на Catrice, но не е консилър, а брайтнер за очи, който изсветлява зоната под очите и дава някакъв такъв по-събуден ефект на лицето. Тук интересно имам един консилър на Smashbox, който сега ще ви покажа в колко тъмен цвят е. Т.е. това е за доста тъмна кожа и затова аз го използвам понякога за контуриране. Eye Potion имам тук на Kiko. Един друг мой любимец на Armani. NYX. Отново под формата на стик с по-жълтеникъв цвят, който е подходящ за коректор. Отново NYX, Астор и така нататък. Искам да ви покажа и още един консилър на Клиник. Това е най-покриващият консилър, който съм изпробвала някога. Нужно е съвсем малко количество и просто нямам думи. Огромна покривност. Тук отзад си държа основите за фондютен. Тук имам този на Лаура Месие, който е Oil Free. Доста добре се справя. Фондютенът изглежда прекрасно, след като сме го нанесли. Разбира се, Porefessional на Benefit. Доста хора го знаете. И тук бих казала по-евтиният вариант на Porefessional, Baby Skin на Maybelline. Embryolisse, който е доста известен в мейкъп средите. С много нежен аромат е той, между другото. Не го ползвам често, не знам защо. И тук имам още един на марката Douglas. Най-отзади в едно друго поделение си държа няколко спирали. Push Up Drama на Maybelline. Essence. Hypnose на Lancome. Доста често сте я виждали във видеята ми. Доста е добра тази спирала. Една от любимите ми е. Но ако трябва да съм честна, най-любимата ми е ето тази на Essence, Lash Princess. За моите къси и прави мигли, тази спирала наистина прави чудеса. Тази спирала тук на Arabesque. Просто съм удивена от продуктите на Arabesque. Аз на по-долното рафче имам и една бронзираща пудра от марката. На по-горното имах и червило, но пропуснах да ви го покажа. Удивена съм от тази марка, от качеството. Тази спирала е прекрасна, толкова е комфортно да се носи. Още Manhattan, Volume Million Lashes. Но да ви кажа честно, аз трудно си намирам спирала, тъй като моите мигли са доста капризни. И продължаваме с следващото поделение, където си държа всичките течни очни линии. Makeup Forever, една от любимците ми. Lancome, също много съм доволна от нея, особено чечетата. Сега ще ви покажа, тя от тези мултифункционалните, с които можем да нанасяме прецизно.
Тук си купих преди няколко дена. Това е на Астор. Във вид на пенсил, виждате. Те са доста прецизни. Ето сега ще покажа. Но този продукт, бих казала, е пълен буклук, тъй като още след като си го нанесох, нямаше и час, когато започна да се размазва и то така, сякаш не съм си сложила очна линия, а молив за очи. Размаза се и след час и половина почти го нямаше на очите ми. Тук имам една симпатична дуо маскара с айлайнер на Sleek. Доста съм доволна от нея. Тази на Essence е доста ниско качество, мокро стои на очите, размазва се бързо. Продължаваме с следващите поделения, в които си държа всички моливи. Това са всичките ми моливи, приятели. В дясната си ръка държа моливите за очи, а в лявата моливите за устни. Ако трябва да съм честна, аз не използвам много моливи. Рядко използвам моливи, затова нямам много. Тук имам, ще ви покажа на Lancome, на Essence, Spring, който го използвам за водната линия. Kiko имам зелен, Sin на Maybelline. Тук имам един много интересен на Yves Rocher, цвета му е много такъв тъмно син. Сега ще ви покажа моливите за устни. Почти никога не си слагам молив за устни, когато си слагам червило, не знам защо, но все пак имам няколко. Този на Kiko ми е абсолютно любимият. Виждали сте го? Много кремообразна формула, страхотен. Този тук е на P2 от тези автоматичните. Отново с много кремообразна формула, може да се носи и само по себе си като червило, без да слагаме друго отгоре. И е с много приятен такъв пролетен цвят. И общо взето може да ги видите така. Всичките има всякакви марки, Essence, Catrice и така нататък. Да не пропускам и малкото чекмедженце, което мога да си го изваждам ето така. В него се държа няколко основи за очи. Ще започна с тази на Manhattan, която ми е най-нелюбимата основа за очи. Има много странен аромат и не знам защо все още е тук. Essence I Love Color. Мисля, че много хора от вас са запознати с нея. MAC Prep and Prime. Много добра основа за очи. Но абсолютният ми фаворит за сега е тази на Benefit Stay Don't Stray, любимата ми за в момента. В това чекмедженце също така се държа и едно малко тиксо, което използвам тогава, когато искам гримът ми да е с безупречна линия. И продължавам тук в средата, където имам няколко хидратиращи крема за лице. Започвам с ето това миньонче на Origins. Аромата му е един такъв портокалов, хидратира прекрасно. Чувала съм добри отзиви и за другите продукти на Origins, но за сега имам само този. Следващото нещо е ето този хидратиращ лосион на Clinique, който е много подходящ за чувствителна кожа, тъй като няма никакъв аромат и така нататък. Хидратира прекрасно. Но любимецът ми определено е този лосион на Shiseido, който съм ви споменавала вече за него в едно мое видео за изхабени продукти. Ще ви сложа линк отдолу. Най-отзад се крие отново продукт на Clinique, който се го купих наскоро. Бях ви го представила отново в видео за нови покупки. Той е против петна и всякакви такива зачервявания. Най-отдясно си държа един околоочен крем на Clinique. Знаете, грижата за очите е важна.
Това е скрапът ми за устни на Кико, който е много добър. Върши си работата прекрасно. Ето така изглежда. Тук интересно, сега ще ви покажа една кутийка на Avon, в която преди имах крем в него, но сега вече няма крем в него, а има ето това, общо взето е един мишмаш, който аз сама си направих от разни пробички, които винаги ми подаряват, когато се закупя нещо. Биби кремове, масла, които всичките съм си ги сложила в тази кутийчица. Съм си направила, така да се каже, домашен биби крем, който между другото много добре хидратира кожата ми. Следващото нещо е ето тази палитра за вежди на Benefit, която е за брюнетки. Има си и пинцета, моливче, но аз не ги използвам, само цветовете. Ваксата особено е много добра. По принцип всички продукти на Benefit много ми харесват. Тук имам още една палитра на Essence How to Make Brows Wow. Този продукт по нищо не отстъпва на по-скъпите продукти, уверявам ви. Ползвала съм я доста дълго, много качествен, много естествено изглеждат веждите с него. Препоръчвам ви го горещо. Тук имам едно такова чекмедженце с 3 поделения, което със съжаление е твърде малко и не събира много неща в себе си, но вътре съм успяла да сложа някои сенки на сипно. Тук имам още едно бурканче с сенки на сипно, което държа на по-долното рафче. Бурканчето е от свещ, която вече съм изхабила и съм си го измила. И освен сенки на сипно, в него държа и някои очни линии, но след малко ще слезем и там. Сега продължавам с първото рафче, в което имам една доста стара сянка, моя любима, от хром серията на L'Oreal, Catrice. Това си го купих наскоро на Крiolan и го използвам за вътрешния ъгъл на очите. Color Tattoo на Maybelline в ето такъв лилав цвят. И в последното рафче имам две кремообразни сенки на Shiseido. Ето в такива цветове. Този също е много красив. И още две от серията Metal Glam на Essence. И така, приятели, вече сме на четвъртото рафче. Ще продължа с бурканчето, което ви показах преди малко. В него имам една острилка, сенки на Кико с прекрасен цвят. Няма да ви ги показвам всичките, ще ви покажа и някои очни линии, гелообразни. Тази е на Maybelline, L'Oreal, гелообразна очна линия. Любимата ми е тази на Catrice, която е с много черен матов завършек. По-голямата част от продуктите на четвъртото рафче са всякакъв вид пудри, прахообразни, контуриращи, бронзиращи. Ако чакате с нетърпение да стигнем до палитрите, ще трябва да почакате още малко, защото те са в най-последното рафче. И сега ще ви покажа. Това е една бронзираща пудра на W7, която се казва Honolulu и мисля, че имитира тази на Benefit Hoola. Доста добър продукт за цената си. Тук имам контурираща палитра на Kiko. Вижте каква симпатична опаковка. Така ще ви отворя да видите и цветовете в нея. Тук е и контуриращия кит на Anastasia Beverly Hills, прахообразният. Сега ще ви покажа и кремообразният. Една много симпатична опаковка на Guerlain. И това е пудрата им, която се казва теракота. Много стилно направена, изпипана.
Това е отново бронзинг пудра на Манхатън, която аз обаче използвам за контуриране, защото цветът е доста подходящ. Боби Браун, една моя много любима. Сега ще видите, доста съм я използвала. Тук имам и перли, бронзиращи на Avon. Много нежен финиш. Доста са добри продуктите на Avon. И сега ще ви покажа тук тази пудра на Арабеск, за която ви споменах преди малко. Ето така изглежда тя. Това е, може би, най-естествена стоящата пудра, която съм използвала. Също така и тази на MAC. След малко ще ви я покажа. Но тази е доста добра за цената си. Продължавам с прозрачните пудри, така наречените Translucent пудри. Тази е на Max Factor. Тук имам и на Laura Mercier, която си я купих наскоро. На MAC, която вече сте виждали във видеята ми. И Sexy Mama на The Balm. И продължаваме с MAC Pro Longwear. Ето така изглежда. Отново бронзинг пудра на MAC. Много нежна. Между другото, докато ви ги показвам, искам да ви кажа, че аз много рядко използвам пудри за лице, тъй като моята кожа е много суха и когато се сложа и пудра отгоре, знаете какъв е ефекта. Ставам като мозайка, затова избягвам или си нанасям пудра тогава, когато кожата ми е в по-добро състояние. Тази пудра на Agnes B е много добро качество, както и фондютена ти, така и пудрата. Има някои марки, приятели, които не са толкова нашумели, но са с доста добро качество. И вече сме на предпоследното пето рафче. Откъде да започна? Да започна с четките, които се държа в ето такова много симпатично бурканче, ето си купих наскоро. Ето виждате как съхранявам четките си. Някои от тях са мръсни, за което съжалявам. Тук имам нещо ново, което си купих наскоро. Това е Shade and Swap Makeup Color Swapper на W7 марката. И тук ще мога да почиствам четките си след употреба. И колко добре се получава. Хем правим видео за грим колекция, хем показвам някои от новите неща, които съм се закупила. В това пластмасово бурканче си държа гъбичките Beauty Blender, Real Techniques. Също са мръсни, сори. И от тази страна са ми ружовете, а от тази хайлайтерите. Ще започна с тази моя много любима палитра на Tarte Pin Up Girl, мисля, че се казваше. Виждате, доста голямо разнообразие от ружове, подходящ за всякакви случаи. А за опаковката, колко е симпатична, да не говорим, много ми е любима. Тук имам два ружа на Hourglass. Ето сега ще ви ги отворя да ги видите и тях. Единият е в по-розовата гама, другият в по-коралови цветове. Изключителни ружове. Тук имам перли от Avon. Тях също сте ги виждали. Есенс, който беше в цветове като дъга, такива преливащи, но за съжаление го счупих, но си го поправих. Също така бях счупила и хайлайтърът си на The Balm Mary. Ето го тук. И мислех да правя видео, в което да ви покажа как можете да си поправите счупените прахообразни продукти, но се отказах, тъй като има доста такива видеа. Тук имам два ружа на The Balm, Cabana Boy и Down Boy. Ико, който ми е от комплекта с контуриращи продукти. Този руж е прекрасен.
страхотно озарява лицето, прави го много свежо, както и този на Benefit. Даже мога да ги съпоставя двата продукта на Kiko и коралиста на Benefit. Просто правят много свежо лицето. И последният е на Sleek. Той съдържа в средата един кремообразен руж, а останалите са прахообразни. Така, преминаваме към хайлайтерите. Този ми е най-новият, показвала съм ви го, на марката RL, или не знам точно как се казва. Ето така изглежда, като льос пада. Много красив, но е доста златен, доста жълт. И мисля, че е подходящ само за летния сезон. Както и тази пудричка. Опс, да махна капачето. Ето така се впръсква. Тя също е за да им даде блясък. The Balm, Mary и Betty. Ето казах ви, че съм го щупила и съм си го поправила. Това е най-любимият ми. Впрочем, всички са ми любими, но съм на моменти. Това е на Bobbi Brown хайлайтерът. Той не е най-любим, но е най-използваем от мен, тъй като придава доста здравословен вид на кожата, доста естествено изглежда, по-подходящ е за дневен грим. Лаура Месие, също сте виждали, обожавам го. Даже заради този хайлайтер си купих и цялата палитричка, ето сега ще ви покажа, на Лаура Месие. Страхотни са, обичам ги, наистина ги обичам. И последният е на Sleek, който е с много симпатична опаковка. Ето го. И това беше петото рафче. Можем да преминем към палитрите. И вече сме приятели на последното шесто рафче с, предполагам, най-интересната част за вас. Палитрите. Цялото рафче е само с палитри, с изключение на ето тази кутийчица, в която си съхранявам всякакви цветове брокати. Ето някой от тях. Този е сребърен, много красив син. Това е лепилцето ми. Този е много подходящ за булки, много нежен. Общо взето те се виждат през кутийката, така че няма да ви ги показвам всички. Започвам с първата палитра, която е на Smashbox. Много красива опаковка. Ето така изглежда тя. Много съм доволна от тази палитра. Изключителни красиви цветове. А колко са пигментирани, просто нямам думи. Следващата палитра е на By Terry. Това е, може би, не знам, ще да кажа най-любимата ми, но ще чувате това за всяка следваща показана от мен палитра, така че няма да кажа, че ми е най-любима, но това е просто страхотно качество. Отново любима на Лаура Месие, доста подходяща за ежедневието. Тази ви я показвах наскоро. Essence Must Have палет, която е Safe Made палитричка, която сама може да си изберете цветовете. Този ми е много любим. Много е красив. Този също, този плъм цвят тук, просто е уникален. Тази палитра тук на Chanel се държа така в опаковка. Не я използвам, ползвала съм я само 2 пъти. Тя по-скоро е с сантиментална стойност за мен. Сега ще ви отворя. Ето така изглежда тя. Момент да махна найлончето. Тя съдържа в себе си 2 ружа, както и пудра и отделно 8 сенки за очи. Както ви казах, само 2-3 пъти съм я ползвала, но няма да я изхвърля. Ще се я държа. Опаковката също е...
тук имам една прекрасна палитра, цветна. Makeup Geek пише на нея, но това беше, мисля, че на марката Makeup Revolution. Цветна е тази палитра. По-малко матирани цветове съдържа в себе си. За цената си качеството е много добро. Тук имам една Z палитричка, в която съм си наредила 4 цвята на MAC. Ето този е много известен техен цвят. Haux се казва. А този тук е такъв дуохром. Вижте колко е красив. Много подходящ за пролетен грим, нали? Тук отдолу съм поставила 3 сенки на Кико, които ви показах в предпоследното си видео. Те не се залепват, но се стоят тук и аз съм си ги оставила за съхранение. Тук имам една моя много любима палитра. Тя е на MAC, но вътре в нея няма сенки на MAC. Абсолютно всички сенки вътре са на Makeup Geek. Ето, надявам се да виждате. Тази палитричка също е Selfmade. До сега не сте я виждали в клиповете ми. Напишете ми в коментарите, ако искате да направя някакъв грим с нея. За мене сенките на Makeup Geek са най-качествените, най-добре преливащите се. Дори мисля, че са по-добри от тези на MAC. Вижте какви прекрасни цветове. Този тук също ми е много любим. Да, мисля, че това ми е най-любимата палитра. Следват две палитрички на Tarte. Тази съдържа в себе си една бронзираща пудра, 2 ружа и 8 сенки. Ето вижте ги как изглеждат. Също са много качествени, много пигментирани. Бронзанта бях го щупила до тук наполовина, то се вижда. И пак си го поправих. И много обичам тази палитра. Тази също много обичам. Много ми харесва кутийката й. Също и вътре много красива палитра. Изключително красиви цветове, подходящи както за вечерен, така и за ежедневен грим. Аз съм правила видео с тях. Много ги обичам. Направо нямам думи. Тук са ми и трите съкровища на Morphe. 35W, 35K и 35C. Сега ще ви ги отворя по-отделно да ги видите. Тази е 35C, цветната им палитра. Изцяло с матирани цветове. Тази е 35K. Повечето цветове са в кафявата гама. Много са ми любими палитрите на Morphe, защото в тях има много голямо разнообразие. И това ми е последната, която мисля, че ми е най-любима от трите, защото съдържа много такива плъм, кафеникави, лилави, изобщо всякакви цветове. И така, тук вече преминавам към по-малки палитрички. Тази ми е на MAC. Отново, тя е изцяло с кремообразни цветове. Доста е използвана от мене. Mystic Cool Eyeshadow се казва тази палитричка. Този All Around Concealer на Catrice, не знам какво търси точно тук. Тук имам отново на MAC Archie's Girls. Вече сте виждали ревю. Една много обичана от мене палитра на Стила. Този цвят най-много съм го ползвала, както виждате. Много качествени сенки на Стила. Kiko, която е сравнително нова. Абсолютно, според мен, е ежедневна палитричка. Inglot, приятели.
Това са, не знам, това са супер качествени. Толкова лесно се преливат тези цветове. Нямам думи. Този цвят постоянно го използвам за преливане в сгъвката. Много качествени сенки на Inglot. Тук имам една много сладка палитричка на Too Faced във вид на телефонче. Ето вижте какви сладки цветове има. Повечето са с бляскави частици. Тук имам една моя много любима отново палитра на Urban Decay, която е освен с сенки. Виждате? 5 цвята сенки. Това е стик червил, а това е 24-часовия Eye Pencil. А в долното поделение има хайлайтър, който е един от най-нежните хайлайтъри, които съм ползвала. И 2 ружа. Също много обичам, но напоследък не я ползвам. Тук имам палитричка на ELF. Знаете, тая марка. Много качествени и ефтини продукти има. Тази палитра е изцяло с, така да се каже, изпечени сенки, пресовани. Виждате, доста сладка палитра. Нюдовете на Maybelline. И последната е на Sleek. Между другото, Sleek е една от първите марки, които съм си купувала. И качеството е невероятно. Пигментацията е... Може би продуктите на Sleek са едни от най-пигментираните, които съм пробвала някога. Не само сенките, но и ружовете им. Препоръчвам ви ги. Ако искате да си закупите нещо качествено, но да не е много скъпо. Това е Sleek. И сега можем да разгледаме набързо какво има на джобовете, които са закачени за вратата на шкафчето. Отгоре съм съумяла някакси да поставя самата поставка на тези четки и по този начин да си ги съхранявам и тях тук. Тук в тези 2 джоба си държа по-големите четки. Повечето от тях са за миене. Тук си държа в това несесерче разни пилички, нокторизачка, както и много важната за мен е пинсета за вежди. И така вече приключихме